Баша Рахъл и Любомира Башева изглеждаха като наистина перфектната двойка, въпреки голямата разлика в годините им. Те се обичат, имат страшно много допирни точки, живеят и работят заедно, а сега се радват и на маничкия си син Анди, който се роди неотдавна. На пръв поглед всичко вървеше по ноти, докато именно тази разлика във възрастта не започна да си казва думата. Вярно е, че Башо помага много на жена си в отглеждането на детето им и се стреми да й осигури комфорт и спокойствие, но появи се това, но, което е огромно и което, според техни познати, може да застраши отношенията им. И това е решението на Баша, че няма да прави повече деца. Той сложил край на производството на бебета и доказал на половинката си, която не го е приела с охота. Башева първо се бесила, а после се разплакала, защото осъзнала, че всеки от двамата има своето право. Наясно сме, че Рахъл е прехвърлил 50-та и освен бебето Анди, има още две големи дъщери от първия си брак. Разбираемо е да не иска още деца, а мнозина дори го аплодират, че се е решил и на последното. От своя страна обаче, Любомира е още съвсем млада и това е първото й бебе. Тя винаги си представяла, че ще има поне две деца от мъжа, когото обича и решението на Башаря е съкрушило. Дано да се разберат по този казус. Трудно е, но ако се обичат наистина, ще успеят, коментират източниците.